Днес сме на гости на един от нашите най-стъкнати изобретатели, световно признатия професор Живко Желев, който е председател на неправителствената организация ДЕН, с която той много активно работи за повдигането на българския дух. Здравейте, професор Желев! Здравейте, благодаря. Само че искам малко да опонирам. Аз се чувствам една мравка, а не чак толкова световно признат, разбрат. Това, че са получили признания общо български разработки, които правят много хора, синовете ми, фирмата ми, фирмите, които ни помагат, учените преди нас. Иначе бих искал да потвърдя думите си с един цитат от беседа, която ще бъде особено актуална, начиная от сега 19 август до 19 август тази година, т.е. 7 месеца, 7 луни. Всеки, който чете в тази беседа, ще намери много сериозни истини. Аз ще прочета само една, потвърждаваща това, което казах за мравката. И мравката със своето нише съзнание не разполага с органи, с които да разбере, че съществуват хора. Мравката, като я хванете с двата си пръста или като се качи на главата на някой човек, казва: на каква голяма могила се качих. Разглежда света от тази височина и като се върне при другарките си, казва им: днес посетих голяма планина. Така и нас Господ ни хваща с двата си пръста и ние виждаме от високата планина някои решения. Дали са изобретения, дали са някаква форма на изкуството, което... Това са помощи, които един индивид получава. Така че аз съм един индивид, който има една хубава дихарма, т.е. на родителите си, и затова ме хващал няколко пъти Дядо Господ, нека да кажем така по-простичко, както народът обича да го нарича. През тази година Господ къде ще ни хване, къде ще ни постави? В предварителния разговор с вас дискутирахме, че сме изправени пред едно ускорено време, в което ни предстои да минем през 7 теми, както вие сам казахте, които имат за цел да повдигнат и укрилят човечеството. Кажете ни малко повече за тях като концепция и след това ще се спрем на всяка една от тези теми по-отделно. Искам да ви кажа, че това, което предстои не само за България, а то е за цялото човечество, което учителя Петър Дънов, който знаете, че следвам и съм вече да изучавам, обяснява още 25-та година ми се струва, че не, за 17-та започва 25-та година, уточнява, че 45 години ще управлява комунизма в света, след това ще има 9, ще бъде това число в България и в света. След това ще има 9 такива по-мирни години и след тези първи 45 години и тези 9 ще последват следващи едни 40 години, в които ще бъде също много тежко, света ще слиза надолу и той вече мина през най-ниската точка 2019-2020 и започва да се изкачва нагоре. Това нещо стана миналата година, даде се един много специален знак на 2 февруари, де правихме една конференция, която ви отразихте, блик на вода от най-високото и най-свещено място горе в България, показаха благодари националната телевизия. Сега вече човечеството започва да се изкачва нагоре, мина и избъдване на пророчеството и на учители на Леля Ванга за 22 декември миналата година и за цялата година за този такъв вирус или болест, която ще започне да, и аз искам да обърна внимание на това нещо, да реализира карма на хора, които на пръв поглед нищо не са виновни, но COVID-19 е според мен разрешена. Някоя мравка си е разработил такъв вирус, хваната от Дедо Господ, за да бъде човечеството предупредено. Това е едно от предупрежденията. На нас обаче, на нас, на българите, които като един изстрадал народ, ни предстоят, би ги казал, 7 много, много добри, много добри неща, които желая да разрешим. И първия, който е да продължи това, което в 15 години в България е явен факт и никой така не може да се похвали държава в Европейския съюз и света, да продължиме да повдигаме жената.
Учителя ясно е дал и специално е подготвил и своите ученички, не случайно е работил с тях абсолютно отделно, в отделен клас, където им е дал основните принципи, за да се роди новата Ева. Да. На кои, кои са основните, така да се каже, постулати, на които трябва една жена така да се уповава, за да може да виждаме висшото проявление на женския принцип? За да се прояви женския принцип, правилата са тези едни и същи, които са за всеки последовател на учението, но тези, които вече са влезли в ръководството на общество жени, тези, които те първа ще влезат, те трябва да осмислят или да минат някакъв си курс на образование на какъвто най-добро решение е издадената 43-та година книга за новата педагогика от брат Боян Боев, където това е най-добрият му ученик, който Петър Дънов нарича и посочва като ангел, който пише и резюмира със съгласието на учителя, и аз ще прочета още веднъж, какво трябва да знае трите принципа на учението, което знаете в какъв обем представлява. Хиляди беседи, колко музикални творби, колко танци, какви формули. Но всяка жена трябва да осмисли и да започне да разсъждава на три нива. На три нива. Едното е невъобразимо. Това е любов към вечното начало, което е създало Вселената. Но не само майката Земя, не само Слънчевата, не само галактиката, милиардите галактики. И това начало, това начало, това е така наречения Бог Отец, най-виш от висшите, които управляват целият този всемир. Да знае, че такава скала съществува. Да мисли. Второто, което е обич към ближния. Ако първото беше любов към това вечно начало, второто е обич към ближния. Защо учителя употребява две различни думи за тези три степени? Това е въпрос на доста дълга такава дискусия. Третото, което е любов към самия себе си. Но в тази последователност, ако ти започнеш да мислиш и осмислиш, че една лоша мисъл може да е с такава сила, че някакво свръхчувствително същество в друга галактика да не може да я приеме и да му пречи да спи. Може да си представите, че това нещо съществува и учителя на Айнщайн точно това го учи върху този всемирен принцип. Разбери, Алберте. Едно листо, когато срежеш, не само нашата, всички вселени разбират. Това е прословутата мъдрост на Ернст Мах, учителя на Айнщайн. Това трябва да всяка жена да го смисли. Второто е обич към ближния, там вече говорят всички религии. Трето е любов към себе си, това са по-лесно разбираеми неща. Но препоръчвам ето тази книга на всяка жена и на... няма значение. Тя е във власт дори в собственото си семейство, които влизат, за да се повдигне тя и цялото човечество да повдигне жената. Това е спасението ли. Жената ли е пътя към идването на новото човечество, на новата епоха? Не само жената. Не само жената. Двамата с мъжа, естествено, заедно с децата си, които те сътворяват или възпитават. И в новото човечество, което сега ще разгледаме, ще се навършат 100 години на 19 август горе на Рила от тази беседа, те трябва да започнат да си говорят като богоподобни. Значи, второто нещо, което предстои у нас, то вече се развива, ние имаме и много изследвания на тая тема, телепатията. Телепатията между мъжа и жената, когато те започват да се обичат, когато те започват да живеят в хармония, този вид комуникация ще замести бавно и постепенно тези прибързани решения, като 4G, 5G и така нататък. Така че това е второто нещо, което предстои в България. Не само, че сме го изследвали, но все повече хора, които работят заедно и съвместно, те тази телепатия не само, че я реализират, но и започват да я развиват. И ускорено в България това ще се развива. Аз съшегувам от 10 години, когато правим наблюдение и изследване. О, телепатки сме, нали? Телепатки, защото помисли си патето или мравката. Не бях чел толкова по-ефективното мравката нещо за другия и другия му звъни.
Нали? Или точно обратното, единия пише едно нещо, другия пише, сега събират и се виждат, че са писали едно и също нещо. Тоест тази връзка съществува. Тя ще се развие. Искате да кажете, че колкото по-хармонични стават взаимоотношенията между мъжа и жената вътре в семейството, толкова знак за това ще бъде развитата телепатия. Точно това. Развитата телепатия между двама души, между общество. Ние сме имали един случай, когато в продължение на един ден, 8 души управители на съвет на единия ден, 5 ми се обаждат, ще се събираме ли в неделя. Аз сме събирали предишната неделя, събираме се понякога на 6 месеца. Разбирате? Така че и груповата телепатия също ще бъде развита. Третата тема, която вие поставяте за 2021 година, е това да започнем да четем мисли. Значи, това не е тема. Това предстои такова развитие. Това, което дадох груповото телепатично общение, то ще се развие и се развива вече, и то мога да дам единия ключ, даже сега подготвяме книга на тая тема, простичък ключ. Ако искате да прочетете мислите на някой и да ви разреши този, който хваща мравката, т.е. вас, да прочетете мислите на другия, имал съм със собствен опит, мога да кажа, стотици пъти реализация, просто хубаво е да го погледнете в очите, да помислите в само положителни неща за него, какво мога да му помогна, какво е той, какво най-много харесвам в него. Така както учителя учи, и у най-големия си враг намери една черта и работи с нея. Ако ти видиш тая черта, искаш да работи с нея, помислиш с какво можеш да направиш положително с този човек, четеш мислите му. Защото не вредиш, а правиш хармония. Тук казахте нещо много ключово. Да ви бъде позволено. Да ни бъде позволено, разбира се. Ако моите мисли са чисти, то ще ми бъде позволено, защото ние двамата сме вързани в един космически мир, който не може и да разбереме. Като мравките. Ние не можем да разбереме, че тези мравки общуват, но там стои един човек лош, нали, който ако стъпи, ще им развали мравуника, или пък един мравуник, който ще доведе един ковид. Знаете какво означава ковид? Мравояда за тях, например, такъв, ще изяде 500 или 1000 мравки, но не изяжда мравояда, никога не яде целият мравоняк, защото той знае, боц не тук, боц не прави, той е пратен да направи едно предупреждение за този мравоняк, примерно, че стана много голям. Нали? Това е позволение за четенето на мисли, зависи първо от двамата души или от групата, която искат да направят положително нещо. Тоест трябва да работим в посока това да повдигаме чистотата на нашето мислене. Точно така, не имайте греховни мисли, това го повтарят всички духовни учители и това е ключа за четенето на мисли. Стигаме до четвъртата точка, която ще разгледаме. Какво предстои, да. Да. Сега тук, според мен, всички ще избухнат. Казахме, това е невъзможно в тази ситуация, но ето ние с вас хвърляме ръкавицата. България да стане водеща в Европейския съюз чрез наследството си, наука и култура. Ами да избухват колкото си искат, аз обикновено не говоря неща, които нямам някакво основание или пък не мога да защитя с примери. Когато България е била водеща, например, чрез богомилите, нямало е как да избухнат тези, които сега ще ме слушат и ще пишат там различни глупави прибързани оценки като коментари. Нямало е в Европа или пък българи, но ние сме били тогава водещи. Водещи сме били, както сме били водещ език, например, от четирите езика, продължение на 400 години, литво-полската огромна държава чете Христовото учение на 4 езика, но водещи език е български език. И през цялото време са мисли, са четат на еврейски, на латински, обаче на старобългарски е бавно и постепенно е основата за създаването и на техния език, който е друг. Те проповядват на 4 езика, като ние сме водещи. Водещи сме и при нещо много специфично, нали, когато става Кирил, когато оборва триезичната теория.
внедряваме нова азбука, ново звучение и записване на правилното слово много по-близко до Божието. И затова учителя казва, че идва да проповядва на този език, защото само чрез него може да предаде определени послания, които да са скрити, за да не ни украдат, нали, да ни украдат, а ще бъдат разбрани след векове. И как да ги четеме? Да, другото нещо, което ще дам само един пример. Преди 12 години дискутираме в Европейския парламент за първи път 2008 година необходимостта от крупна нанопрограма в Европейския съюз. Демонстрираме много специфичното Лондонско четвърто Евангелие с научен симпозиум, с представяне на този общ продукт между British Library и нашето единение ден, фирмата ни Кейти. И през това време, нали, естествено, отричат две трети от хората. Само че след това беше признато, световно признато, наградено след две години с какви ли не награди. И сега, едва след 12 години, след като направихме и две допълнителни изложби за нанотехнология, което аз съм благодарен и на ЕНЕП, и на ГЕРБ, и на всички други учени, които ни подкрепиха, две изложби в Европарламента, показахме българските нанотехнологии едва сега на 9 декември, което като доказателство за водещи, 17 души, най-елитната, така да ви кажа, и богата част от Европейския съюз, се събраха, най-после решиха, декларираха 145 милиарда евро извън този бюджет, който се прие, за нанотехнологии, 145, за да се направи 2-нанометров процесор, около 100 милиарда и 45 милиарда за други нанотехнологии, две от които ние демонстрирахме в Европарламента точно с тази картина. Точно с тази картина, защото тя съдържа една мистерия, която е свързана именно с нанотехнологиите и с следващата, може би една от темата, която ще оставим последна. Аз вие казвам, нека да оставим последна. Нека да задържим поглед на картината. Тук веднага ще ви апострофират, че в миналото сме били велики, но това какво общо има със сега и как може тази картина да бъде свързана с нанотехнологиите? Коя е връзката на нанотехнологиите с картината, която изобразява част от нашата страна? Да, добре, точен въпрос. Значи, нека да ви кажа, че все пак от 10 години съм председател на Техническия комитет 99 по нанотехнологии в Българския държавен институт по стандартите, БДС. И по принуда чета какво се стандартизира, какви новости излизат там, работят също много хора, много колеги, над 200 души са учени в ден, кореспондираме с тях. Нанотехнологиите вече имат и друго понятие, и друго субнанотехнологии, или пък квантови технологии. 0,18, т.е. една пета от нанометра е разстоянието между водните молекули. Същото разстояние и същия тип връзка между водород и кислород е в нашото ДНК, така наречена H-връзка. Благодарение на български учени, професор Антон Антонов, започва преди това академик Георги Наджаков. Това са едни от моите учители. Ние изобретяваме метод, който измерваме как звука, образа, мислите променят тези 0,18 нанометра. Това е една пета от 1 нанометър. А дефиницията за нанотехнологии е всеки процес, едноразмерен, 2, 3 или 4 вече по-трудно се дефинира, който има процес или действие върху материята под 50 нанометра, е нанотехнология. Ние говорим тук за древен опит, при което зареждаме водата, от водата зареждаме виното, от виното пиеме, разреждаме на цялото общество, което точно тази картина, която предава празника Весак. Това е интуитивно приета нанотехнология, пазена и до сега, и до ден днешен в моя там роден край, където съм, родопите, кръчмара, прави церемония да кръсти виното, мисли си нещо, държи си, в нашия сайт има обяснено е също, държи си ръце водичката, с която ще сипне няколко капки във виното, за да го кръсти. До ден днешен се кръщава виното с точно тази успеха на християнството отпред на католическата църква.
Така се кръщава виното. Пеят един час, водата и виното стоят, след това се смесват в златния съд, който се изпива. При нас това е много секретна дейност, прави се за алтара. Така че това е една от технологията вътре в нея. Ние ще се върнем на тази тема отново към края на нашия разговор. Сега да продължим към петата точка. Вие казвате, че предстои ни икономически бум по време на кризи в цял свят. Какво имате предвид зад това? Имам предвид това, което започна в края на 2020 година. И споменахме в предишното интервю, което ми взимахте по Viber. За съжаление, точно там не се чу много добре. Българските открития, които и до ден днешен са актуални, които се разработват, къде с инициативата на българския частен бизнес, къде с правителството, къде и с Европейския съюз, който ни отпусна единствено на нас 520 милиона евро по тази програма, която защитихме, между другото и с тази картина участваше, че България има исторически огромни развития на успехи в нанотехнологиите и във високите технологии, признати още в 1978 година с специална конференция във Варна на най-сериозната научна конференция, по-голошата конференция се нарича, която е и Нобелов лауреат, между другото. Ние икономически бум вече може да постигнем на тези разработки, които излизат наяве и започват да се внедряват. Например, 4 фирми в България произвеждат браун газ генератори, друг тип, от който се и четирите са различен тип на това, което се произвежда, например, масово браун газ генератори и в Канада, и в Штатите, но най-вече в Корея ползват се основно за заваряне, за кофиране. А тук нашите български учени и изобретатели търсят други приложения и две от тях се внедриха. За едното имам право да говоря, защото фирмата и беше заснимано в Червен бряг, в едно училище на 30 ноември ми се струва, беше демонстрирано, монтирано и ползвано, и то в училище, и то където е насякъде говори за опасността, от взривове, глупости и квирине, на горелка с газ, 50% се пести горелката от газ, като се вкарва браун газ, т.е. вода, гори, взема се енергия от водата. Браун газа с обикновения газ се гори и има нулеви практически емисии. До 7-8 пъти падат емисиите на твърдите частици, 40-50 газовете. Ето това е една от технологиите, която може би вече е дадено, може би се направят още следващата година правителството. То залегна дори в бюджета на Софийската община да се пуснат печки, нов тип печки, като тези печки в друг изобретател, друга фирма от Панагюрище, прави емисиите нула. Нула български патент. Ако тези български патенти се внедрят, ако се разшири и това, което сме предложили, още не е прието, дай Боже да го приемат сега дори в първото тримесечие правителството, да се открие национален наноцентър. Такъв какъвто има, изпроектиран от преди 34 години, лично съм го чертал, сега е вече завършен едва преди 4-5 месеца. И ако ние ги усъвършенстваме и развиваме тези най-нови технологии, които са изцяло холистични. Холистични, значи абсолютно мислиме по този ъгъл, по този триъгълник, който е в символиката, знаете какво означава, говори учителя и ви прочетах преди малко, ние можем, и това е вече също такъв патент получен, чистейки въздуха да правим енергия. Значи чистейки въздуха да правим енергия, което между другото много близко до тази идея, че това е възможно, достигнаха вече и в Китай и може би ще започнем и едно сътрудничество на тая тема и ако наистина започнем, ето ви един бум, защото по една тема от тези, които българите разработват внедрена съвместно с Китай, България с други доходи, разбирате. В този бум, така да се каже, на роботизация, бум на нанотехнологии и така нататък, ще стане ли важно ние и ще се търси ли човешкото? Ще се търси ли развитието точно на тези... Значи, кой да го търси? Естествено, че това е така, само че ще стане. Ние трябва да открием това, което ни е дадено и това ще стане в България усилено вече през последните години откриваме учителя, но тази година ще бъде изключителен бум.
изключителен бум, най-после ще започнем да откриваме какво богатство има България. Какво богатство има и всеки, когато започне да открива учителя, да почне да го пропагандира така, както той е казал, да си изпълним неговата задача, което той каза. Моята задача е да дойда да го предам на българския народ. Българския народ, значи на вас, вие да го предадете на българския народ и той да го предаде на другите народи. Това е шестото нещо. Числото 6, може би не случайно стана с вас, да дискутираме и число и на любовта. Тези 3 плюс 3 е много специфична, много специфична символика, знакова, двата триъгълника и едновременно и цифрова. Така че ние трябва да започнем на лично ниво, на групово ниво и на целия свят да откриваме учението на учителя и то през България. Това е нещо, което ще се случи в тази година и след една година нека да се видиме пак, като пика ще бъде на 19 август тази година. И тази беседа, която е на новото човечество, за което ме питате, новото човечество вече ще е осмислило предупреждението COVID. COVID е един от многото вируси, които са. Той беше изспекулирано с него по политически причини. Той не е пандемия. По старите понятия на до ден днешен не са променени. Пандемия, която има над 5% болни. Епидемия е около 1%. Ние нямаме един. Така че това беше политически спекулирано, но COVID съществува. Всички тия мерки е добре да се спазват. Как и какво, това е отделен въпрос. Така че... Тоест, вие искате да кажете, че ще изживеем нов духовен бум или ново точно духовно така, възраждане? Точно това ново духовно възраждане ще тръгне от България ускорено. Той сега върви. И то успешно върви, казвам ви, от миналата година. Но 2020-2021 ще бъде основно старта на така очакваната задача в приложение. Тоест, ние ще започнем да прилагаме следващата година усилено учението на учителя в България. И стигаме до седмата точка. България ще започне да внедрява най-съвършенната нанотехнология. Връщаме се пак на нанотехнологиите. В предварителния разговор с вас изключително интересно стигнахме до момента за въздуха, за мислите, за частиците, как ние ги насищаме и как те са една гъба. Нека да разясним и да се върнем към този наш предварителен разговор и тази нанотехнология. Тази нанотехнология, която аз имам предвид като най-важна възлова, тя частично включва, това е само един елемент за замърсяването на въздуха. Учителя говори, че ние се може да се молиме, да изпадаме в нирвана, да получаваме много чисти групови, общи такива преживявания, щастливи, само над 2000 метра, защото само там е толкова чист въздуха. Толкова е замърсен в хилядолетията въздуха с нашите мисли, сега с нашите електромагнитни излъчвания, сега с нашите прахови частици, вредни газове. Това е едното и аз, когато ви обяснявах, имах предвид за грешното понятие замърсен въздух. Да, обяснете ни го. Това е вярно, че се замърсил въздуха, но по-скоро замърсени са водните пари вътре в него. Водните пари вътре в него и първи открива това по един много странен начин Кажимит Наджаков, който при специализацията си във Франция при професор Ланжен вижда, че тогава в лабораториите на учените има два вида контакти за променлив и за постоянен ток. Вижда, че на контакта за постоянен ток с около минуса има черничко винаги. И всички контакти има нещо черничко, така много по-плътно до дупката на черни. И пита професора, може ли да обясни защо и може ли да започне да го изследва.
И професор Лъжен му казва, изследвай го, защото в същия момент, когато той му докладва, при него е Кюри, както знаете, там има тази прекрасна полекиня с две Нобелови награди. Тя има някакъв си романс временно с него, признат, стават големи скандали за уния времена. И професор Лъжен оставя това да се занимава академик Наджаков. Става ясно, че това са така наречените положителни иони, точно тези големи водни клъстери или микроаерозоли, които в тогава вече индустриализираш се Париж или там където е, съдържат прахови частици, черни, които са. И когато става тази неутрализация между положителния ион и отрицателния полюс, те се отлагат тези частици на праха. Така че този вид замърсявания, след това започва да се изследва в България, тук с Кремиковци, с автомобилизацията, развитието на София и се стига до решението да се мият улиците с меркучи. Не знам ли знаете, някои в европейски гости, каква хитителна дейност прави Софийската община, като мие улиците с меркучи. Те мият точно този прах, точно тези паднали частици, положително заредени, и това е нещото, което е до ден днешен, даже и второто предложение не се е приело тогава, да се пулверизира вода, водни такива много по-финни аерозоли, за да отнемат този прах и тези газове, които са във въздуха. Така, че... Тук стигаме обаче до момента, че освен праховите частици, все пак да не забравяме, че водата има памет. Това означава, че това, което ние излучваме чрез нашите мисли... Точно, аз ще стигнем и до тях. Първите са тези физическите. Това са физическите, другите след това са менталните замърсявания или тези излъчвания, примерно, които излъчва нашия мозък, или пък нашето тяло. Ние сме съгласни с тия биофотони, значи и в целия спектър, и в дълбокия ултравиолет от 110 до 300 нанометра, и в дори нашето тяло излъчва и във видимата област, но най-вече излъчва интензивно и в така наречените инфрачервени лъчи от 700 до 1500 нанометра, но там ме използваме само за убийство, за нощното виждане, как свети човешкото тяло или животинчето и да го убием. А тези лъчи, така са направени тези излъчвания, че така е устроена Земята, че дядо Божий, нека да го кажем, не ни позволява да цапаме и космоса, както цапаме океаните, ами те се записват именно в тези водни капки. Това е една енергия, която след това може да ползваме. Не? Това е същото е и с нашето излъчване на мислите, така че когато започнем да пречистваме водните пари във въздуха, ние ще пречистваме само водните кластери, ние ще пречистваме целия въздух. Но това не е тази супернана технология или не, за която иска да ви говоря, това е само един елемент въздуха. Другия е водата, третия е храната и третия е това начин на мислене. Споменал го това, тъй като през вашия поглед на учен, ние даваме едно изключително силно потвърждение на думите на учителя, че нашите мисли са живи същества. Разбира се. Значи, аз не съм такъв учен, искам да ви кажа, защото ми употребявате учен. Волю-неволю, на времето, за да се като практик завършил високи технологии, в Ботевград и в Дезио трябваше да се боря с учени. Защото консервативността на учените, кариеризма и това е толкова добре известен, който се е движил сред тия среди, че не случайно 17-то пророчество на Фатима от Лурд, а не на Богородица от Лурд е, че ще дойде времето, точно дойде, края на втората половина, даже на 20 век, когато учените трябва да бъдат и ще бъдат, трябва да бъдат гонени, не ще бъдат, а трябва да бъдат гонени с камъни и кучета и да бъдат затварени. Защо? Защото те започват да изобретяват такива технологии, които вредят на майката Земя и на човечеството. Това е факт и до ден днешен, за съжаление. Громадна част от учените не работят това, което би следвало да гради хармония, работят това, за което им се плаща, да направят кариера, да натопят другия, и в тази атмосфера съм живял и
Два пъти съм спиран с политически причини, за да се завърша докторатурата. Даваха ни тогава научен сътрудник, старши научен сътрудник, старши научен втора, трета, първа. Добре, че преди 5 години ГЕРБ прие закон, който всички други страни приеха, научните титли от това време да се приравнят. И по тези старите такива титли, старши научен сътрудник, първа степен, нали, за това, че съм правил само секретни проекти, аз ползвам професор. Иначе учения се занимава с фундаментални и постоянни неща, разработка. Аз съм занимавал с внедряване на научни постижения и чужди, и с това, и някой мой. И за това сега съм фокусиран върху приложение на учението на учителя. Приложение на ученията, които са от другите мирови такива учители или пък земни учители. Дали това е Исус, дали е Буда, дали е Мохамед. Дали, това са неща, които имат общо, и затова искам да завърша с тази седма тази точка, която е, че най-великата и съвършена, бих казал, нанотехнология, ние сме тръгнали и тръгваме от един сперматозоид и една яйцеклетка, които са толкова високи постижения на Твореца, вътре съдържат всичко, че за да упражним богоподобието си, ние трябва да ги съединим и да родиме човек. И този процес в миналото е бил и е уникално проумян, прилаган и съхранен от тук на тия наши широни, може би на тази Тракия, на този Едем, от тази наша култура, с две уникални неща. Първо, така наречените Орфееви мистерии. Орфеевата мистерия е как и защо Орфей люби Евридика, така, щото да напишат след това, което, че и беше вътре в нея, вътре, т.е. те са любили физически това, което ни наричаме секо, което аз не съм съгласен, 3 дни и 2 нощи. Т.е. те са започнали да се любят от сутринта на първия ден, били са заедно 3 дни и 2 нощи, без да се разделят, и са сътворили човек. И когато Евридика си отива или ухапва змията, той е разкъсан, защото не дава тайните на нимфоманките, не обяснява как става това чудо, да бъде толкова заедно щастлив с нея, а това е, според мен, гръцко интерпретиране за змията, защото тя, според мен, е вредика, това е между другото за първи път, че споделя такава версия, тя е убита с лоши човешки мисли, точно с тези завистници жени, така както Българската академия изследва в края на 19 век, изследва 90 случая си има, как когато започне да се гради една чешма, когато започнат да шушукат селенките, че мъри вградили сянката на иди коя си, иди какво си момиче, след турското робство се градят масово с чешми по селата и се вижда, че става 90 или колко имат случаи записани от тогава вече работещата в края на 19 век Българска академия на науките. 90 момичета са се отишли с лоши мисли. Нали? Просто наречено казано умряло момичето. По същия начин си е отишла. Това е тази змия в гръцката митология, запазена по този начин или пък описана от по-късно. И именно ако това нещо е без лоши мисли, в една чиста атмосфера, нали, ако така мъже и жената сътворят дете, това е уникална такава. Има в нея нанотехнологии толкова, колкото има да говорим. Даже се говори за 52 ключа на Орфеевата мистерия. От около 20 и повече години сме тръгнали да ги събираме, кои са тези ключове. Единия ви казах, това е мълчаната вода. Така че това ще започне също да се разяснява в България тази година. И другото, което вече е изпитано след и преди даже демокрацията, и след като избухна демокрацията, е възпитанието на така създадения ембрион, така създадения човек вътре в утробата на майката, така нареченото преднатално образование. Там водата, която го обгражда, спира всички негативни излъчвания, звук, електромагнитни, и затова стават след това така наречените мръсни води, нали, които стичат. Водата събира всичко негативно, пазейки ембриона. Това е нещо, което
също трябва да бъде прилагано. В България пренаталното образование се разви много сериозно, много сериозно. И това трябва обаче да продължи. Не само у нас, масово и цял свят. Професор Желев, това, което разказвате, е изключително интересно, но все пак нека да акцентираме и да кажем, че тук говорим за този сакрален момент, в който мъжът и жената осъзнато подготвят една почва за новия живот, най-благодатната такава. Това е един акт, а почвата е подготвена и предварително, защото ако те нямат, както казва учителя, тяло, съвършено тяло, подготвено това тяло, даже той говори за месеци преди това, ако те не са изпълнили това, което споменахме, примерно да помълчат, да направят една вечеря, да си гледат в очите, да мечтаят това, което е, ще направят. Този процес няма да стане. Този процес на влизане на душата през този тунел във въздуха. Искам да ви покажа една книга, която е прекрасно творение на един езотерик, такъв човек, който се влюбва от влюбването и в комуникацията с тази жена, която той иска да постигне. Той става единственият и първият милионер езотерик. Милионер, който написва след това тази книга «Тунелът във въздуха», ние я произдадохме. И точно, ако някой прочете, примерно, тази книга и вижда неговите купнения, тя е малко фантастична. В Америка тогава винаги се говори за война, след Първата война, след Сърс. Той пише една фантастична книга, обаче основната и цел да не е любовта. Ако тези хора се подготвят и те за всяка двойка различно, към тази любов, която те ще осъществят, това нещо е възможно. Нещо много специфично, в тази книга този определен интуит има две уникални неща, които касаят България. Той не е бил в България. Пише в 27 година, но говори за България като страна, която повтаря един цикъл преди 1000 години, говори за 917 година, след това за 1917 година, т.е. големия цикъл на 1000, за който учителя говори, за 100 годишния цикъл говори, споменава България, без да ви дава пример с тия факти. А сега ние ще реализираме, и аз говоря през цялото време, всичките тия 7 точки, на нещо, което съм извлякал от тези беседи, които са дадени преди 100 години. Преди 100 години на 19 август учителя дава много специфични беседи. На 917, 18, 19, 20 и 21, за което говорим за новото човечество. Това нещо е възможно, възможно е да се случи, но ако получиме през този тунел, през въздуха и опрощение на тези грехове и тая карма, която има момичето, което и да сътвори, и момчето, което ще сътвори, за да бъдат чисти телата им, мислите им, за да могат да преживеят този уникален акт на сътворение. В отхвърленото Евангелие от Мария Магдалена, защото има две версии, такива аз съм чел. Там тя говори, че ако мъжа и жената са истински, ако мъжа е чист, то жената не може да го има повече от веднъж на една луна, т.е. месечно. Ако той е изпрати в този космос такова щастие, тя не може да го поеме втори път. Това са неща, които ние тепърва ще изучаваме и аз смятам, че това не може да бъде обяснено с едно интервю. Но до ден днешен аз това, което искам и което сме демонстрирали от 6-7 години, всеки да се научи да пие тази топла вода, която учителя говори понякога, не само сутрин, ами сутрин, обед и вечер, с ръце. Ето така недокоснати, с прави, чисти мисли, това нещо да влезе вътре през него, да го разкара сърцето в чрез кръвта във всичките, т.е. да стане това бяло-червено смесване, вода плюс кръв, тази наша мартеничка, точно това е и кръщаването на виното, да влезе в цялото му тяло, да започне да вибрира така, защото да се упражни тази божествена възможност за такова сътворение.
Тоест, ние сме изправени пред всички тези точки, които изброихме с вас, сме изправени пред едно осъзнаване на себе си, едно хармонизиране, за да можем да се усещаме по-добре, да можем да се улавяме нашите мисли, да можем да се излъчваме един към друг и да можем да станем едни условия да дойдат новите деца и новото човечество. Да, ние сме изправени с едно изречение пред ускорение на тези процеси през тази година, тези положителни процеси. Те вървяха и досега, но с много по-малка скорост. А сега, тази 21-а година, започваме да се изкачваме цялото човечество и да реализираме задачата, която е казал учителя. Тоест, да хванем вълната. Да. Благодаря ви, професор Желев.